Знаете ли какво е предназначението на тази сграда срещу вас? Стъклената. Информационен център, доколкото знам. Информационен център за града. Гостите на града могат да ходят вътре и да се запознават с историята на града, с кое къде се намира. Аз нямам представа. Знам, да. Това е информационен център, значи да запознават хората с обектите исторически, културни. Ами не, понеже сме на гости тук, не сме от тук и не мога да ви кажа точно. Явно туристически информационен център. Ами нещо туристически център, за какво точно, не мога да ви кажа. Информационна сграда. Има си хаз да не знаем.